Богородица, и да паднем пред нея покаяние. Богородице, ние недостойните няма да мъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би престоявала да се моли за нас, кой би ни избавил от толкова беди? Кой во веки веков? Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, ние настая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, Дева, рук наших дела изправи и прощение е прегрешение наших изпросивних, да пети нам ангелское пение. Святи Боже, святи крепи, помилуй нас. Святи Боже, святи и безвредна за пиенето и в това да се прославя Твоето пресвето и величествено име на Отца и Син и Святия Дух, сега и винаги и вовеки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи помилуй. Изпрати Твоята свята сила, която е могъща против всичко противно, и дай на всичко, които ще черпят от тая чешма вода за пиене или за умиване душевно и телесно здраве, да им бъде за премахване на всяко страдание и всеки недъг, да бъде водата за изцеление и почивка на всички, които се докосват до нея и я приемат, защото в Твоя чест и слава тя е издигната от Твоят раб или неговите сродници, и на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и вовеки веков. Амин. Даров достойни нас отвори, Богородице, Дето на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Благославя се освещава тази чест нас, Благословеното Святия Дух, чрез поръсването Отца и Святия Вода, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Благославя се освещава тази чест нас, Благословеното Святия Дух, чрез поръсването Отца и Святия Вода, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни присме во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Владико благослови. Изволиви от Иоанна нашего, молитваме чрез наго славного пророка, претичник Христителя Иоанна, святих славних проповедних мучеников, преподобних и богоносних отец наших, святих равноапостолни и славно български просветря Борисов, всем присутствующим здемно, каялем.